Аз лично. Но има видео. Нали как работа. Абонирайте се на канала, моля. Искаме да стигнем 50 абоната. Още само 3 абоната ни остават. Страшно малко. 3 абоната. Приятели, много малко. Само 3 абоната. 3 абоната. Това е лесна работа. Ако 3 човека в момента гледат това видео и се абонират за канала, ще съм доста доволен. Защото може да снимаме на живо. Знам, че няма да ме гледат много от вас, които са се абонирали за канала, но нека да започваме. Нали, моля да се настримвате, да ми гледат доста повече хора, отколкото ми гледат сега. От сега имам 47 абоната. А това не е нищичко. Но буквално. Така. Време, кои бяха сложили хайпертър? Ще го купя. Като си взема това. Мен без това не е максата. Така. Трябва сега да победа. Но едва ли, защото има доста трудни хора. Добре. Абонирайте за канала. Пръснете лайка. За да продължаваме още с геймплея на Brawl Stars. Ако ви харесва, ако искате да играя някоя друга игра, пишете долу в коментарите. То май го разбрах къде е. Ето някъде правим. Тука. Чу ли изгубих всички? Как му настигна, бе? Обихаме. Трето място. Окей. Имаме старгът. Май. Найс. Докъде сме? До кривата кроша. Да, съм играл, затова съм толкова назад. Това не ми е силния акаунт. А силния ми акаунт съм 909 куби с сили. Много съм силен. В България съм на 20 на 150 и някой място, не знам кое. Казвам се на този етап с Лили. Може да ме проверите, ако искате. И да ми видите акаунта, защото сега ще играем на този акаунт. Защото... Не, аз на другия цъкам, дали съм... Даже не съм на 49, ама едва ли се оставя. То май утре ще да... Това имам 41 броя, но съм 11 000 купи. Опа, добре. Няма нищо. 500 такива. Найс. Роди като много ме кефи. Мога да пием, ама няма нищо. Така продължаваме. С кой да играем, Добре.
Него приема май му имам яки скин. Да, и то него приема много яки скин. Има кефи, не съм изиграл една игра с него още. И днес ще го пробваме, да видим какъв е този скин всъщност. Айде пускаме срещу ботове, май. Не пускаме ботове. За жалост. Да видим как става. Добре, не е зле. Добре. Няма. Но този скинът му един за мен, аз го имам на моят акаунт. Много по-добре. Чакай, не би ми дадеш. Да, тъйто. Да се върде супер. И да ти се метна. Да, би. Идем. Как чувствам, че го един се направи. Извинете за негативните думи. Просто се е доста много. Еле примо. Оха. Let's go get him. Do this. Защото съм фен на футбола, как не си купа... Кажете ми, как не си купа тази мисля. Това не е най-любимия скин. Не, Dynamite, песен за Dynamite. Не те използват тази мисля. И не го искам повече, но той ще се съзва, взема, така че не се да и просто избървах да си го вземам. Да се бъде само някакви голи. Танк. Ми да танка. Къде си да танка? Къде си? Кажите. Вие така си ми вземете. Ти шопна. Не. Let's go get him. Нищо. Ладно, има хайпер. Free, my these days. You are outclassed. I'm so overpowered. About that. Ако ми кажеш, че впеди има хайпер. Между другото съм брат много нали хайпер. Това се прави тая. Знае, че съм по-създай на майка, ама тук му нямам нито гаджета, който е много важен, нито Dynamite Jump, а докато на моя аккаунт съм си го максим с Hypercharge. И на 26 ранг, така че активно не можеш да видео, който е много силен, така да
можете да концепцията. Тогава че няма да има май джампа. Ми дека ще ги пускам се до мен. Ей, тук ще съм. Да покажа. Няма нищо. На второ място, найс, гол, което... Скоро цъкам. Finger of doom. Finger of pets. Кой са най-новите? Добре. Да, за въпрос. Според вас, кой съм най-новите? Според вас, с кой съм стигнал най-много купи? Според вас. Пишете долу в коментарите. Аз с кой съм най-много купи на този акаунт. За другия се знае, че съм снимил. На този акаунт. Ако са наблюдавали, може и да забележите. Още ви дам едно бързо таковане на всички бrawlъри, едно скипване бързо, да видите, за втори път. Може да си превъртите видеото, не знам. И пишете кой бrawlър съм най-много купи. И после, ако успеете и после пишете вие с кой сте най-силни. Примерно Пич, това е да си взел такива бrawlъри. Има много малко хора, които са взели там Берик, такива неща и там еди какво си, еди що си и то да са ги макснали пичи, да са ги таковали на толкова добър ранг. Да са най-силни с тях. Да, може да има. Пишете, ако имате поне 3 от Legendary бrawlърите в играта. Аз лично колко имам? Един. Аз имам един на този акаунт, на другия ми имам Гол, той е Спайк и Кит. И сега в момента събирам за Леон. И сега ще ви дам едно бързо разглеждане, за да видите според вас кой са най-много купи. Нищо не са видяли. И пишете според вас с кой са най-много купи. Не гледайте моите сега в момента, малко е забранено. За добре според вас,